Здравейте отново, приятели на Бързото кръгче. Днес няма да бъдем чак толкова бързи, защото ви каня заедно да тестваме новата Kia Picanto. Постоянно се твърди, че вече нямало никакви нови малки автомобили, но ето, че те все пак съществуват. Например, Kia Picanto от модел на година 2025. Този модел се произвежда от 20 години. Тук имаме най-новото му издание, което между другото като GT Line, най-високото ниво на оборудване, се предлага от едни вталени 22 300 евро, които трябва да платите в Германия, ако желаете да купите колата такава, както е паркирана тук. С LED светлини, с LED светлини ленти, с по-голяма предна решетка, с 16 солови джанти и най-вече, поради което правим това бързо кръгче, с 1,2 литровият атмосферен двигател и едни сериозни 79 конски сили. Сега, 79 коня може да ви се сторят не особено много и разбира се сте прави, но този автомобил тежи едва 1 тон, така че сега заедно ще разберем дали това е достатъчно, за да ускорим тази бегачка тук. И най-вече как може и трябва да се ускорява. Преди това обаче да уточня, че тази Kia Picanto, нали е малък автомобил, се предлага също така и за по-малко пари, конкретно с 1-литров, 3-цилиндров мотор, тогава обаче разполага само с 63 конски сили. А какви динамични характеристики следват от това, също ще ви разкажа малко по-късно, докато си пътуваме заедно. Поради което сега ви каня да се качите заедно с мен, заповядайте да покараме задружно новият Kia Picanto, 1,2 литра и 79 конски сили. И така, приятели на Бързото кръгче, както вече споделих, много ми е приятно да бъдем отново заедно. Този път в Kia Picanto и сега не бива да ми се сърдите, но си избрахме върховото изпълнение. Топ моделът на Kia Picanto, който се нарича GT Line или GT Line. Не е особено изгоден финансово, все пак в Германия струва над 22 000 евро, но това разбира се си има причина, защото тук на борда са налични някои неща, които иначе ги няма. Разполагаме с климатроник, имаме 16 солови джанти, променена охладителна решетка, LED светлини отпред и отзад, все дребни на пръв поглед детайли, които обаче правят автомобила по-шик. Защото честно казано с тази дължина от 3 метра и 60 малко изглежда като скъсено SUV или по-скоро като намален кросовър. Намирам колата определено за много чаровна, включително заради факта, че тук вътре в купето създава впечатление на много по-просторно, отколкото като я гледаш отвън. Определено като застанеш до автомобила, той ти изглежда малко по-малък, отколкото се усеща отвътре, поне е така на седалките отпред. На втория ред хора с моя ръст едва ли биха мечтали да правят по-продължителни пътувания, а пък аз определено не съм великан. Но това не е толкова съществено. Какво друго имаме при GT Line? Това ниво на оборудване принципно се доставя с този 1,2 литров атмосферен мотор, т.е. 4 цилиндра и 79 конски сили. За автомобил, който дори не тежи 1 тон, това звучи доста съблазнително, но в случая се получава едно неудобство, което вероятно след малко ще го усетим докато пътуваме. Имам предвид, че двигателят е леко муден като реакция. Причината за това е, че на момента липсва този тласък на турбото. Него го няма тук при този малък симпатяга. На това се дължат също така доста премерените стойности по отношение на ускорението. Тук са необходими 13,1 секунди, за да ускорим от 0 до 100 км в час, поради което съм щастлив, че тук няма автоматична трансмисия, защото в този случай ускорението би било дори 16 секунди от 0 до 100 км в час. Сега обаче ще проверим дали наистина е така както твърдят, а според мен следва да е достатъчно за Kia Picanto с тази моторизация, т.е. с тези 79 конски сили на борда, а именно да развие максимална скорост от 159 км в час. В интерес на истината трябва да подчертаем, че този автомобил по принцип не е предвиден за хора, които държат да се предвижват особено динамично. С тази кола няма да оставиш черни следи от изгаряне върху асфалта, това просто няма как да ти се получи чисто и просто и двигателят не е настроен за подобни номерца, пък и самата кола също не е предвидена за това.
Но едно нещо трябва да признаем на автомобила за тези отсечки, за които той всъщност е предвиден, а това е нещо, което категорично заявиха и колегите от Kia, че това е модел предвиден за града. В повечето случаи е втора кола в семейството, това не е основният автомобил. Всъщност не знае, вероятно човек би могъл да си вземе Kia Picanto и като основен автомобил, но нека да се върнем по същество. Тук имаме изключително леко боравена по отношение на кормилното управление, това си е сериозно предимство в града, ако човек иска да кара бързо, това разбира се е недостатък. Но хората са променили ъгъла на завъртане на волана или ъгъла на завиване от 2,8 на 2,47. Това са оборотите на завъртане на кормилото до крайната точка. Това означава, че си относително подвижен, а радиусът на завиване е не повече от 9,5 метра, което си е доста сериозно постижение, когато трябва да смениш посока някъде в града. Това си е един страхотен плюс. И така, нека сега да опитаме да покараме малко по-бързо, като първо да се опитаме да изпреварим тази дама пред нас върху мотоциклета, което успяхме да направим. Движим се с 80-85 км в час, всичко това си е окей. Всъщност, докато шофираш, определено нямаш чувството, че на двигателя му липсва сила или не е в състояние да дърпа достатъчно колата. Това въобще не стои на дневен ред. Автомобилът си върви, двигателят си работи и голямото предимство, което ни обещават, е, че консумацията на гориво остава относително ниска. А когато имаме турбо и работим с високи обороти, получаваме проблема, че сериозно ни се увеличава разхода на гориво. Докато при атмосферния двигател също трябва да разчитаме на обороти, но пък разхода на гориво остава относително приличен. Според Kia, колата се шофира с разход 5,2 до 5,4 литра на 100 км в комбиниран цикъл по равни три части – градско, на магистрала и смесено. Това би било съвсем прилично, макар че сега в момента на дисплея ми се изписват 7 литра, но и в този случай трябва да си останем максимално честни и да си признаем, че това сега не са стойности, които могат да се измерят коректно. Когато имаме възможност да тестваме модела при нас в Хамбург, където си имаме специално трасе за тази цел и тестване с дължина от 155 км, което включва на равни части всички варианти, тогава ще проверим какво харчи този 1,2 литров двигател с неговите 79 конски сили. Но има нещо, което преди малко установих, а това е една доста шармантна история. Аз лично бих се въздържал от автоматична предавателна кутия в този автомобил, защото в крайна сметка ни отнема от малкото, което ни е останало сами да управляваме при използване на наличната мощност, чрез движението на крака върху педала. Предвид оборотите и момента на превключване, които можем самостоятелно да изберем, аз лично винаги бих предпочел механичната скорост на кутия. А конкретно тази ръчка тук работи абсолютно леко и надежно се плъзга по разрезите. Така колата действително но може да се управлява изключително леко, доставя страхотно удоволствие и всичко си е напълно окей. Няма никакви причини да мрънкаме. Освен това, действително от Kia са направили още нещо различно, докато са преработвили Picanto, като са подготвили този нов вариант на модела за моделна година 2025, като са решили този младеж тук леко да го повтвърдят. Ще рече, че предната А колона, втората Б колона, твърдостта на връзката им сега е доста по-сериозна, което в крайна сметка наистина прави възможно сега с тази бегачка да взимаш завоите още по-пъргало. Което от друга страна е много симпатично и носи със себе си една специфична емоция, сега не бих казал като от картинг, но придава един хубав динамичен нюанс, който иначе не го усещаш нито при потегляне, нито при максималната скорост, но пък определено изпъква, ако малко по-спортно започнеш да влизаш в завоите. Общо взето това бе най-важното, което исках да ви разкажа по отношение на пътното поведение на колата и усещането при шофирането. Много повече няма какво да се разказва, но бихме могли да поприказваме още малко на тема вътрешен живот в автомобила. По принцип при по-евтините автомобили, а в случай действително базовата версия с 1-литровия мотор и 63 конски сили, стартира в Германия от 16 700 евро. Като го сравняваме с цените на автомобили, които обичайно анонсираме в нашите видеа или казано по различен начин, цените на
на автомобилите, за които обичайно си говорим тук, това пък сега е едно несъмнено атрактивно и приемливо финансово предложение за въвеждаща цена на модела. За човек, който търси малка кола, която е изключително повратлива, и сега стигаме до това, което всъщност исках да ви кажа, кола, която е много добре изработена. Тук нямаш никаква злонамерена пластмаса, която да ти е неприятно да докосваш, а при GT Line съвсем пък няма да откриете такава, но и при базовия модел подобни неща са доста успешно обрани. Така, например, тук вече имаме мултимедийна система, включваща също навигация, включително при базовата версия, също така и в тази кола тук. За навигация, както и за целия автомобил, ви дава цели 7 години гаранция. Така че актуализацията на картите, апгрейда на навигацията върви цели 7 години. А на който всичко това му се вижда повече, не го желая или пък не му е необходимо, той, разбира се, има възможност много шармантно да си изведе смартфона си върху монитора благодарение на Android Auto и Apple CarPlay. Всичко това е възможно, така че тук се движите винаги с богат набор от възможности. Пред носа ми работи напълно дигитален дисплей, всички индикации са цифрови, графиката е изключително атрактивна, на мен много ми харесва. Вече няма стрелки или игли, всичко се визуализира в цифри, например скоростта. Включително и оборотите се визуализират в цифри. Това определено е нещо доста необичайно, но го намирам също за много хитроумно решение. Още повече, че преди малко си говорихме, че при този автомобил оборотите имат специално значение, или по-скоро за двигателят на този автомобил имат сериозно значение. Разполагаме с въртящи се контролери за климатроника, който, ако не се лъжа, обаче е екстра и се доплаща, макар че сега тук при GT Line е серия, но по принцип се доплаща. Освен това има нещо, което намирам за особено чаровно. При GT Line има много приятни спортни седалки. Това също е нещо непознато в подобен калибър автомобил, а тези кресла са истински добри. Може би за някой седалищната част може да се окаже твърде къса, но за шофьори с моя ръст до 185 см си е напълно достатъчно. А тук, разбира се, също така имаме педали, издържани във визия с благородна стомана или Inox, което също не се среща под път и над път. Но все пак това е едно от захарчетата на борда на GT Line. И още нещо, което наистина вече, може би с него ще съм ви казал всичко, а именно на борда тук също така има нещо, което ще се хареса на всички, които може би все още не са успели да се адаптират към новата кабелна философия на USB портовете. Тук все още има един съвсем нормален, конвенционален USB порт, а до него също така е наличен USB-C порт. Още един пример, че хората от Kia са се замислили сериозно и са сътворили доста смислени неща за новото издание на Picanto. Включително за това мъничко, пикантно автомобилче. Окей, нека за сега това да бъде всичко поне от мен на тема новата Kia Picanto, както и относно пътуването в Kia Picanto. Мисля, че вече знаете, че ще се радвам да ви видя отново следващият път. Пък и с твърда голяма вероятност, много скоро ще мога да ви поканя също така на едно ново интересно тестово кръгче. За сега обаче ви благодаря за вниманието, пожелавам ви лек път и внимавайте да не спукате гума. Гуте фарт и кайн платен райф.